А вашите добри моменти ще запечата така наречените студио Татаро ТВ и Дербой ТВ. Кралят на видеооператорите, град Ямбол. Аман аман geliyor geliyor, dünya güzeli geliyor. Eyvah eyvah yandı dünya, yüz kere bin kere maşallah. Senin gibi var mı sarayların sultanı? Yaktı yıktı her yeri, çok acayipsin çok havalı. Senin gibi var mı sarayların sultanı? Yaktı yıktı her yeri, çok acayipsin çok havalı. Aman aman geliyor geliyor, dünya güzeli geliyor. Eyvah eyvah yandı dünya, yüz kere bir kere maşallah. Aman aman geliyor geliyor, dünya tatlısı geliyor. Eyvah eyvah yandı dünya, yüz kere bin kere maşallah. Acayipsin çok havalı. Senin gibi var mı sarayların sultanı? Yaktı yıktı her yeri, çok acayipsin çok havalı. Aman aman geliyor geliyor, dünya tatlısı geliyor. Hey bak eyvah yandı dünya, yüz kere bir kere maşallah. Aman aman geliyor geliyor, dünya tatlısı geliyor. Eyvah eyvah yandı dünya, yüz kere bin kere maşallah. Aman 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 sadri tekelena sevgin ama van dole sadri tekelena.
srezdila. Se spasjava tvoja ta duša. Tugava čado ti, šte prijemeš vjarata. I čestneja ti, šte spasiš dušata si. Ako bi znajel ti, kakav je čado moja dar. Če ne črezdila, se spasjava tvoja ta duša. Tugava čado ti, šte prijemeš vjarata. Твой чудесен дар, на кръст за мен пострадал си и спасение ми подари. Татко мой, любя си ти, всеки ден добър си ти. Пея ти благодаря, благодаря, благодаря. Господи, какво да дам за този твой чудесен дар? За мен пострадал си и спасение ми подари. Татко мой, любя си ти, всеки ден добър си ти. Пея ти благодаря, благодаря, благодаря. Какво сърце имаш, Исусе, аз съгрешавам, ти ми прощаваш, когато пада, ти ме повдигаш и нежно казваш, че ме обичаш. Исусе, не нося сърцето мое, на теб ще Дойдоха с мандала.
променлива е, единствена и несравнима е. Исус, далеч от Тебе, търсих радост в света, дълбоко в мене аз разбрах, сърцето има в празнота. Святе, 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 святе,
за винаги святе. Святе, святе, да той святе, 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 за винаги святе. Омазващи нозете ми и
смиро главата ми. Не би живяла аз без теб. Ти си Исус, живота в мен. Ти просто всичко си за мен. И за това ще пея аз до края на земния ми час. Но това не ще да бъде край. Ela, sou craqueira, me dá, hein? Sou berequense. Olá, tchau, codela, tipo, tu lá, tchau, princesa. Só se tivesse tempo de berequense, disse, olá, tchau, que lá, que lá, que baba. A tchiquese, cadê a no chá? Macha lá, lá, que só se pede dele. Ou dele. E rara, sou princesa, às vezes, tô achando esse cara ali, estou aí, cadê a latinha? Só se tivesse meu bala, vou ver, estrenar se for o meu curdo. Zora, meia dasca, cadê a latinha? Ти имаш думи на живот,
Само ти спасяваш твоята любов. Само ти имаш думи на живот. Само ти спасяваш твоята любов. Времена Исус вървеше по тази земя, получаваше и извършваше знамения. С любов голяма даде живота си за нас, а сега живем злоба и лицемерие. Pastor, ele quer que ela tire a princesa do mar e a Dash Camerim. A minha materra nas suas vezes, tem Eu sar pe bibate but la ci. Hano princes. No te cucho, yo te hana metia sa si vesti losia. Te pe que no reste vere que si te de lembu, to deu te pago sto i sarelle. Cadia la cia la vaski stoica. Bravo, bravo. Και κάτι λάθη, τσαλάτε φουδέ. Τα δάδα μάτα ρομπαβάτα. Αμήν. Κάντε πασάν. Όχι, πασάν. Δεν είναι ούτε χαμηλά, ρε. Ο δάκρα, η πατσόικα, η Costa. Beche. Дан, тут е хане со джерен маски, да стигава на камуке с камера, бе, без ке време на камуке. Има много, бе. За раз пишем да бе. Сърдян, сухата. Омразата към пропаста ни води. Научи ни, татко, на смирение. Научи ни, да нали сме твои. То живот е рен ни от тебе. Слепени сме от завист един към друг и не виждаме как животът ни се изплазва. Постремени всеки ден света да покорим, не осъзнаваме, че душите свои губим. Има ли живот далеч от тебе? Има ли любов в сърцата хладни? Омразата към пропаста ни води. Научи ни, Боже, на смирение. Научи ни, та нали сме твои.
кризата към пропаста ни води. Научи ни, татко, на смирение. Образата към пропаста ни води. Научи ни, Боже, на смирение. Има ли живот далеч от Тебе? Има ли любов в сърцата хладни? Образата към пропаста ни води. Научи ни, Боже, на смирение. Научи ни, то нали сме Твои. То живот дарен ни от Тебе. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Ти вярваш ли в това? Да, Господи, вярвам. Твоето слово е дух и живот. Благодаря Ти, Татко мой, за това, че Ти си в нашия живот. Благодаря Ти, Татко, че Ти отвори врата пред нас. Благодаря Ти, Татко мой, че вместо нил дух Ти си ни дал мир на радост. И вече знам, заради Твоят Син, че дори и да умра, пак ще живея, че смъртта не е края, а началото. Така че, Господи, хваля името Ти за милостта Ти, която Ти показа към мен и децата ми. Да бъде вечна слава на Твоят Син Исус Христос, Отче, давам Ти хваление. И Ти благодаря, и Ти се дори покланя. Дори да съмням, ще проговоря. Дори да съм болен, ще оздравея. Дори да умра, пак ще живея. Защото съм се обещал на Христа. Дори да съмням, ще проговоря. Дори да съм болен, ще оздравея. Дори да умра, пак ще живея. Защото съм се обещал на Христа. Ще издигам милостта Ти, дори в трудност да съм. Ще издигам нежността душа. Аз съм пътник, просто минавам, води ме към Христа. Душа святи ми, аз съм пътник, просто минавам, води ме към Христа. Ти на кръста победи. Ти
надвинат страховете ми, зарадва се в тебе душата ми. Ще издигам милостта ти, дори в трудността съм. Ще издигам нежността ти, дори на легота съм. Ще издигам милостта ти към моите деца. Аз съм пътник, просто минавам, води ме към Христа. Аз съм пътник, просто минавам, води ме към Христа. Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Да дойде Твоето царство, Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Бог на Авраам, Бог на Исаак, Бог на Якова, Якова. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен, в мен. Бог на Авраам, Бог на Исаак и Бог на Яков, величаете Йешуа. Роден съм с цели съдба да прокламирам Твоето царство тук на земята. Ще те издигам, тате, ще пея с Твоето царство на земята. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство в мен.
в мен чула. Светлина не угасла.
сестра. Вярвам, че днес е един щастлив ден. Най-щастливият ден и най-голямата радост е за майките и бащата и за родителите. И този ден е благословен ден. Няма по-голяма радост от този ден да се радват единствено за това малко създание, което е дарба Бога. Малката Стойка, новороденото бебе. И днес вярвам, че радостта бика в майката, в бащата и най-вече в родителите, между свекървата и свекъра и всички тук, които са присъстващи, за да се радваме в едно ново и новородено създание, което е от Бога. Защото Божието Слово казва, че всичко е, децата са дар от Бога и казва, оставете децата да дойдат при мене и не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. И Бог ги обикна и ние сме създадени всички от Него. И затова знам, че днес няма по-голям радостен ден за майката и бащата. В този ден ние ще го издигаме за благословение пред Господа малката Стойка. Аз не знам кой е кръстника. Значи кръстничката ето Стойка. Да се подготви тя да го облече. Ето и да облече момичето. Та с най-голямата. И знам, че кръстничката е радостна и всички тук, които сме присъстващи, е радостно. И ние ще издигаме малката Стойка за благословение пред Господа. Но преди да го издигаме да се молим както подобава Божието Слово, аз вярвам, че Божието Слово казва Исус да благодарим на Господ за това, което Бог ни го е създал. И благодарение на Господ, Той е живо и здраво, майката е жива и здрава и тя е помежду нас. И тя е помежду нас и вярвам, че има с какво да благодарят на Господ, защото най-добре майката пред цялото време, когато е прикарала в родилния дом, вижте, една майка знае най-добре болките, която тя претърпяла. За нея, може от радост да, тя да се радва и да благодари, дали ще плаче, тя най-добре е опитала цялата болка. Вижте, има за какво да говорим. Затова Божието Слово каза, че в Притчи 41 глава специално описана за жената. Никъде не описва за мъжа и жената минава през много неща. Но вижте, мъжете трябва да ценят своите си жени. Божието Слово каза, мъже, обичайте жените си, любете ги. А жени, подчинявайте се на мъжете си. И това е главната цел и Божието Слово, това е заповед от Бога. И нека винаги да се покорим на това. На Божието Слово. Това, което Господ ни говори. И аз вярвам и сега в този час, макар че не знам как е, най-добре се Бог знае как се чувства майката и бащата в този ден. Но вижте, може да каже накратко, но нека да благодарим на Господ с това, че Бог е подарил и дал живо и здраво момиченце и това е едно голямо благословение за нея в нейния дом. Затова имаш правото сега да благодариш, да кажеш това, което Бог направи. Но ще благодариш за Съдърлеске. Чо романец, какво имаш? Дали да сканец? Няма случай, ами ромайца. Може ще учиш, ще благодариш за Съдърлеске. Благодари за Медвенски милоче, че я царпази си я са, и са захали си я са маги. Сара чобахе ме две години чода ди я са маги. Благодаря Медвенски, са дихава, калева че влизе са гамаде. Благодаря Медвенски, са ди я са хидява че са са, хидява че са стрес, хидява че ромес. Благодаря са врегина. Слава на Господа! Е, това иска Бог. Сега бащата нещо да благодари, да каже нещо за това, което Бог ти е подарил на едно детенце. Прекрасно. Може да кажеш, може да са пет думи, но да благодариш на Господ. Благодаря ми, Девлеске, сам яд меча, сам лошат меча. Живо и здраво, нищо ми на едно дияке, едно чияке. Амен. Живо и здраво. Благодаря ме, дяке ми, навете всичко ми немайде, всичко ке вземайде. Това периодам, де влаш си. Амен. Дядото нещо да кажеш да благодарим. Това е днеска голям радост при Бога. Аз съм благодарен от Девлецке. Е, захранва моето съмесо. Много важно. Всичко, което искаме от Бога, Бог ни дал. Благодарим от Девлец за този ден, прекрасен ден. И се радвам цялото съмесо, самото получаде. И цялата слава на Тебе да ми отче. Амин, Исусе. Малата да ме дадеш. Някой друг. Да има ли да го померя? За това. Кръстичката,
Simão, eu tô atiada, acho que eu dou de colação até paz, dizendo lançar fazer as malas orali, sas te vestir teu tipo, tu vai vir as mamãe, fala, o sabre media medadores que dela calor, da idade, e as mamãe deu que tirar do bebê, escolher um vídeo, né, vai nos orali, da idade, ou do rádio. Amém. Други моли да благодаря? Ако няма, сега ще се справим да се молим за бебе. Айде сега да се молим заедно. Ще го издигаме за благословението на Господа. И вярвам, че Бог е този. Само тя старала, тази качено млада. Тогава си млада я платя. Добре. Айде. Айде да се молим, да го издигаме пред Господа. Може да... Да изправите то Мария Сакари Клапи. Небесно и Татко, отново ти благодарим в този обеден час, че ние се радваме в това присъствие, че Господи ти отново си дарил на майката и на бащата и на свекървата и на свекърът и най-вече Господи на всички наши роднини, близки и приятели се намираме тук в църквата на Христос, за да издигаме малката стойка, Господи, и ние благославяме в този ден, Господи, издигаме пред Твоят бял престол за благословение. И Ти да я държиш пред всичките дни на живота, докато тя расте и един ден, Господи, порасте отново да бъде в редиците Ти и да следва Твоят път. Боже, употреби я, когато порасте и тя да бъде една силна благовестителка, една силна вярваща жена, с която Господи чрез нея ще идват души на покаяние. Боже, ние вярваме, че децата са дар от Тебе според Твоето Слово и ние се молим върху основание на Твоето Слово и благодарим Ти за това създание, за това новородено създание, което Господи е дар от Тебе. И Ти, Господи, казваш, оставете децата да дойдат, защото на такива е Божието царство. И ние ги предаваме Твоите ръце, малката стойка, и я благославяме в името на нашия Господ Исус Христос, да расте в ръст, в мъдрост и най-вече познание, Господи, на Твоето Слово. Благодарим Ти, Господи, и сега ние благославяме заедно всички тук на това място, за да бъдем за благословение. В името на нашия Господ Исус Христос се помолиме, като вадиш и майката Божия, като Господи я пазиш, да бъдеш с нея и винаги и всякога да я крепиш в Твоите ръце. В името на Исус. Халелуя. Амин, Боже. Беше на кара. Кола, Мелел, кони, кола, Мелел. Айде, отчаха. Те бара. Алейкам. Нашата е хана в бомба и плъгът на сърце на нема да я. Манда, рече да бъркава. Айде обаче от шляки. Айде обаче от шляки. Специален поздрав за малката принцеса Доника. Нека Господ да я благослови и да я пази. От баба Роза и дядо Димо. Жена ми, преди раждане. Пишем сега на тия стълби. Тук слизаме надолу. Боже, пак показа ми. Подготвяме се. Сега сме на 10-та минута контракциите. Чакаме да станат 5-та. После 2-ра. Майка съм сега. Чиме да раждам. Ето я. Моята съпруга. Доника ти ми подари. Yeah.
Изгубена в света, не знаех, Боже мой, как да продължа. Пред очите ми не виждах светлина, само болка, мъка, Боже, и тъга. Ти ме намери, бях изгубена в света, не знаех, Боже мой, как да продължа. Пред очите ми не виждах светлина, само болка, мъка, Боже, и тъга. Знай, че съм до теб, че аз съм твоя Бог. Ти върви напред в моята светлина. Знай, обичам те и ти си моя слабост, мое си дете, аз възлюбих те. Само вярвай в мен, ти не се съмнявай, с мен ще победиш, знай, обичам те. Ти мое си дете. Ти ме намери, бях изгубена в света, не знаех, Боже мой, как да продължа. Пред очите ми не виждах светлина, само болка, мъка, Боже, и тъга. Знай, че съм до теб, че аз съм твоя Бог. Ти върви напред в моята светлина. Знай, обичам те и ти си моя слабост, мое си дете, аз възлюбих те. Само вярвай в мен, ти не се съмнявай, с мен ще победиш, знай, обичам те. Ти мое си дете. Знай, че съм до теб, че аз съм твоя Бог. Ти върви напред в моята светлина. Знай, обичам те и ти си моя слабост, мое си дете, аз възлюбих те. Знай, че съм до теб, че аз съм твоя Бог. Ти върви напред в моята светлина. Знай, обичам те и ти си моя слабост, мое си дете, знай, възлюбих те. Само вярвай в мен, не се съмнявай, с мен ще победиш, знай, обичам те. Ти моя си дете, ти моя.
Да, чат чела, ето.
Имамо, всички сте писани. Тате, и мели. Отато рачел еку дай, еку суми са себе сети. Така можете ленки тали, че пасени. Ти си десек, ти си ми чил. Калинка на чил. А това е към.
Ника, принцеса, деки. Дише си, дечи с вечерлия млъки, са си вестите, а ви одия са даде са те бару. Дири. Вот отчем, када ли лаче, принцеса, ки? Када ли стои, каки? Моли, Фандрича, ке ли лаки, коли де лаки? Ей, ке, килос, кояте ли си? Я муха. Айде, а ви е помка на ке? Да ли сте? А? Само. Наимта търсим. Айде. А върхо? Защо си зола, аде? Нищо ги мишли си, но лаче си я. Ага, джи, теле си че. Теле, ака, катич. Що да ги рада? Айде, да си я си че. Не хората. Са 100-200 лек перомна са печия са. Давай, мама, чао. Е, са сти вестите и стружи. Са сти вестите и мичай, кай Лусия, скада да мандар в бабата, че се седи в облаки. Оте е влез там хаб, боли. Дободина, хаб, боли. Я, шаче, зейно! Лео, чия? А ще ти бъде? Ти ще маги са телесла. Да, зяйте керава, рожде! Да мангай, зяйте керава. Пиди селя да лаки пипи лунда дела лахте дел лодел. Дарахте дел пипи.
Abi bu kadar kelen var. Eser nani ne oldu Çelatırın la çek. Duy kustuma çela. Ay kadar ola da kadar gitar elan kadar çata. Gene sağlam. O kara gestar da latare grim na sa tebe stete o mare vesco amal. Да, дуй устаят чело, чия ки са с тебе? Че дело, чучу. И палатка да керта с лакера, дуй тин чта, че му палатка да керта. Мирай, мей, дали ти хвала. Ей, ка керело бия. Ака, я грибна, ка бия са. А дай калеш тарпанч. Паразиле, мандичи, не мали. И люка, мандар, дай ми ру место. А как я люка, да? А как я люка, как у Асан и Биби и Веса дали ясла, ке бахте делен о делору. Ай, када да амендар? Одевлеста табу. Састи вести тела, Мариче, шта и нуша? Бунче не пусти керна, ама кидиална пусти книсарна. И нуша коркори га пусти керла, а кака всичко то кер, а кел пе труда сали, а си нуша пе стои какей. Чалаш той кушара, очи паде всичко, кака са ту узавеждани коркори, гали аз ех перо меса. Ой, списвани керда, со пасте, со лимонаде, всичко ой керда. Бахте дело, дело, таксите, со коле, всичко ой керда. Е, коркори га джуи, ама всичко пустигни сарла пехур денги. И кола ленге аркас, и сила баро думо. А када да мандар огаджатар, о кадак? Аде, е, чумите те старш. Браво! А ти че? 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 А ти че
И количка дали аз лаке, лаки баба и нуша, бахте дела отдел, всичко ли аз лаке, кечи пастете не е лиши ме кади аз стойка. От иглата, дуто дав ли аз лаки, са сти вестите, кади аз нуша. Аке, ама Роса строт чиела 100 лея, нека са 100-200 тел, е ке пенсия само савре енгедар достои сарла. Ем на свале ровна са пак артърдът и антелел лаке да подарък телел пески. Ми дай на мене. На ке амори? Телефона на муке на лаке че. Айде. Са сти вестите. Аз е хранен. Те барал. Те курел. Одел да я благостои. Мой стар тут лаке, де не роел, одел те дела мъдро, знани ей. Ти обичаш дела децата на татко малък. Те са дар от тебе на нам. И ние се радваме за дара ти, Боже малък. Понеже ти си, Боже, раснал на ръс, на мъдрост и на знание и на любов. Така те молям дела, мирим мичка дела, да расте дела на ръс, на мъдрост, на знание и на любов. Винаги и всякога, Боже, тя да те споменава дела. И когато стане дела жена, Боже, готова, тя да те срещне дела и така, Боже, ти да я приемиш като личен спасител, Боже мой. Това сме я просто този момент. Заради сте Христа, комуто да бъде слава и чест и величие и казано. Аде че, Адашки, аде, а часа тук е, ти колко жене, а чона тук е, тези кесо така. Давай, стой, давай, конуш, давай, мам, малчи са, конуш. Това конуш. Хандаме, слики. Хандаме. Йо, маке, коро. Дека, дека, да я сели. Са, стиве, стил, те баро. Това ги че, то мене, то ми че. Медишо, медишо. Клачка, и са си прите. Сарпуси кердан, далия. Кя дума, три джонки, дел маке, пара, здик, тега, лаке, коро, дека, гръсни. Со те, те, лека, дела, а че бута, а че, а не, това ги. Лако, Павло Маринес, уважи, сар, да, сла. Ано, чудо, не, от тя не са вкусен. Нищо ти камера. Сок мари не храната на сока. Абе, само кидял ти камера, ади кай кале со врага, къде по всеки. Кадяк, а... А си да тук те конушу. Кадяк, устойка! Кадя амджиман стойка! Гусар ти кела пе паленге хурден, лаке палалана мукена, арка си си остойка бут! Дик чалышты джиаск эрдат, и адашка на мукас пе адашка корот на да и сила, ангрос на да коро да и сила. Ош ты да калева. Ош ты да калева. И хала на лобшто и вест, айде туди. А те че? Айде. Да не хоза. Ева. Ала. Ала. Ева, ехо, ева туда бе. А че бе, ада и си ман. А ке те кунеш? Чако те бе паше. Таман, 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 но мари ме джон. А да, че бора и си ман, али ксале на пута бута. Пута кълде, зора лете, те деле на дъл. Повече береке си, цяла живот и ще не му кела на дъл. Зора лете, помаря хордин, са пайрун. Тута. Тута. Тута ки диам. Тала, лако, ала фат я стоя. Аде се. Аде, ела, ела, че не хай. И зейна и чай чела 20 лея са сти вестите. Мука, пясно. На мангела, манде мангела. Чекари час. Кака ле дой костума ми чай ми рем дела. Са сте вести ми. Лави кале. Ек чи да си кале, ек чи да са амари мелек са сте вести ти. Сам стоя се да моля се о душа да ми спратиш духа. Боже мой, мен спаси от греховете ми, со слава ме облечи. Сам стоя, сега моля се от
душа, да ми изпратиш духа. Боже мой, мен спаси от греховете, за слава ме облечи. Слава остана на Тебе, Исусе, че с кръв изкупил си ме. Слава остана на Тебе, Татко мой, че не спасил си ме. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Тебе на света. Колко велик е моя Бог, пълен е с пълен с любов. Аз ще живея за Тебе сега и ще разкажа за Тебе на света. Колко велик е моя Бог, пълен е с пълен с любов. Благодаря на Бога. Se poklanja, o Isuse od Nazaret, sila tamo ništuje pred tebe, pred tvoje to sijanje. Sila tamo ništuje pred tebe, pred tvoje to sijanje. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща и любов не изчерпаща.